Пожелаваме му това да стане по-бързо. Разбира се, пожелаваме му възможно най-бързо възстановяване. Николас Ланг при малко с шайбата, сега Иван Худулов. Изнася малко по-далеч, за да отвори пространство пред вратарското поле. Сега шайбата върху към Худулов и това е трети гол за ЦСКА. Опозотвориха това, че с човек повече на леда и това е първи гол за Иван Худулов тази вечер. Отбелязваме първото му попадение, защото той е външния реализатор в състава на ЦСКА. Да. А може би и в българското първенство. Според статистиката, която водим в този момент, уважаеми зрители, това беше 11-ти удар. Стоянтов е нападател тази вечер. Нещо, което видяхме и в предишния матч на ЦСКА Левски. Той бе един от хокеистите, които бяха в нова роля. Това беше интересно решение. Опит за отклоняване пред вратата. Младият Стаменов притиснат. Битката обаче продължава. Сав Иванов. Притисна младият бранител на ЦСКА, който сега обаче организира нападение и това е още един гол за ЦСКА. Отново причислено предимство. Три гола от 4 възможности причислено предимство и се разписва вече и Николас Ланг. Да. Обаче асистенцията на Арк Стаменов. Изобщо цялата работа, която свърши преди гола, трябва да бъдат отбелязани, защото всъщност това беше. Основната причина за попадението. Мисля, че междувременно имаме вратарска смяна в ЦСКА, но затова след малко. Още веднъж да видим повторението на пробива на Станов. Възможността за бързо нападение, но подаването е пресечено. Опит за далечен изстрел. Едва ли ще се изненадате от тази статистика, уважаеми зрители, но в отбора на ЦСКА няма играч без да е отправил изстрел към вратата. И ето, че сега виждаме още едно попадение за арменците. Дело на Александър Стаменов. Но още един от тези много млади играчи, които в момента се изграждат в отбора на ЦСКА. Да, нещо, по което си прилича двата отбора, е, че в Левски абсолютно всички в синьо са юноши на клуба.